Защо ме нарани, когато исках да се събуждаш в моите обятия? Защо ме захвърли, когато исках да си до мен? Защо ме нарани така, без нищо, без причина? Исках нощем да се будя и да те виждам до себе си, да усещам твоето сутрешно ухание. Защо? Нищо не съм ти направил, с нищо не съм ти навредил. За теб живеех, за теб купнех. Исках те до себе си всяка секунда, всеки миг да те прегръщам, да усещам уханието ти отново. Исках те, но ти ме нарани, ти ме захвърли. А за теб дишах, а за теб живеех. Живеех само за твоите очи. Обичах те толкова силно, че забравих за себе си. Дори 5 минути не отделих за мен, само за теб. Купнех за гласа ти, за твоята нежност. Ти ме нарани и ме захвърли. Исках с теб да вървя по най-красивите пътища. С теб исках да остарея. Но защо ме нарани? Какво ти причиних? Толкова ли бързо захвърли най-красивото в нас? Аз за теб дишах, аз за теб живеех. Живеех само за твоите очи. Обичах те толкова силно, че забравих за себе си. Дори 5 минути не отделих за мен, само за теб. Купнех за гласа ти, за твоята нежност. Ти ме нарани и ме захвърли. Всичко ще ти дойде пред очите. Как бяхме заедно и как се разхождахме. Как сядахме на нашата пейка. Как се сгушваше в моите прегръдки. Усещаше моето ухание. И как стискахме носовете си един в друг. Ще си спомняш в буса как се возехме отзад. Как ти целунах ръцете. Как те прегръщах силно. И как се целувахме там отзад в буса. Ще ти дойдат спомени и на автогарата, когато дойдох с таксито да те изпращам. Как те целунах преди да си тръгнеш. Как ти купих розите и как те карах да сияеш. Всичко пред очите ще ти дойде. Разбери, че изгуби една рядко. Ти ме обичаше, ревнуваше, ме трепереше над мен. Какво се промени? Какво те накара да ме нараниш така? Как избледня любовта? Защо захвърли сърцето ми, заби ледено острие в гърдите ми? Ще ти дойде пред очите. Как се разхождахме двамата, аз и ти, твоето братче. Как те наметнах с моето яке, защото ти беше студено. Как ти хванах ръката
и как ме нахрани от твоите нежни ръце. Ти не разбра, че аз за теб бях готов на всичко. Взимах твоята болка, само ти да бъдеш щастлива. Аз от теб не се отказа, бях готов да умра, да извадя това сърце и за теб да го дам. Но ти ме нарани, когато аз живеех за теб. Ако ти не ядеше и аз не ядех, ако ти беше наранена и аз бях така, с всеки изминал ден разбираш, че сгреши. Аз исках малко, но ти ме нарани много. Но друг звяр от приказката няма да намери.